търсите перфектния апартамент до морския бряг, разгледайте уникално предложение в град Созопол. Предлагаме за продажба просторен тристаен апартамент в бутиков жилищен комплекс до брега на морето в град Созопол. Сградата открива красива гледка към Черно море. Предоставя комфортни климатизирани апартаменти, открит басейн, спа-център, 2 ресторанта и фитнес. Разполага с частен плаж, а спа центърът работи целогодишно, където можете да се насладите на сауна, парна баня, джакузи, масажно студио и зона за релакс. Достъпът до комплекса се охранява денонощно. Апартаментът, който предлагаме, е с обща площ от 105 квадратни метра и е разположен на първи жилищен етаж. Състои се от просторно антре, широк хол с кухня и трапезария, 2 спални, 2 бани с тоалетни. От всички стаи се открива гледка към гората. Имотът е стилно обзаведен и оборудван, което придава топлина и уют. В цената е включено собствено парко място. Комплексът е подходящ за целогодишно живеене, мястото е на метри от морския бряг и с чудесен изглед към яхтеното пристанище. Спокойствие, тишина и уют в съчетание с красива гледка.